Добър вечер, сладури и сладоранки! Вече сте с блондинка и тази седмица блондинка ми е на гости. Тя е певица отдавна. Освен това обича да танцува, да флиртува и да прави мъжете луди. Просто защото и тя е малко лудичка. Останете с мен и Анджи, за да чуете гледната й точка по много въпроси. Вече съм с Анджи. Много ми е приятно, че си тук при мене. Благодаря ти много за поканата. Така бързо се отзова на поканата. Сега как да те представям? Фитнес модел, певица, танцор. Кажи ми, кое най-много ти отговаря от всичкото, защото имаш доста неща, които правиш в момента. Ами, основното е, разбира се, певица. Пеенето, да, разбира се. Това ми е на първо място, винаги било. Но правиш и още хиляди неща с това. Няма как. Даже не само сме принудени, нали, да се занимаваме с много неща, за да може и финансово, нали, така да се чувстваме добре. Но в Америка е по същия начин, между другото, защото аз, между другото, така винаги съм са ни хубави чувства към Америка съм имала и даже съм си мислила, нали, ако живея там е същото, там трябва да работиш много, страшно много и на много места понякога се налага. Така е, да. То и аз не правя едно нещо, ти знаеш. Да, така че това да можеш да си позволиш само едно нещо да правиш е наистина лукс в днешно време. Да, лукс, или ако имаш някой, който наистина да ти помага, нали, в този случай също. Имаш един албум, казва се Барби Кучка. Барби Бич. Да, направо много готино име. Барби Бич, това ми е вторият авторски албум. Първият се казваше The Good Girl, в кавички, който всички неща са с много смисъл, по принцип, вкарвам. Корицата на този албум беше с една маска и изплезен език. И на езика имаше татуировка на бодлива тел, което като символика означаваше, че когато един човек се опитва да каже някакви истини или неща в обществото, той става неудобен или веднага рефлектира, стават много такива резки или го намразват за това, което казва истината. И един вид, като искаш да си добричък, нали, ти слагат бодлива тел, да не можеш да говориш. В музиката, в моя стил, когато аз започвах, нали, бях, така се каже, едно бунтарско момиче, бунтарско поколение в рап музиката и много неща така съм ги казвала ярко, както на улицата. Този жаргон, този стил реално идва от улицата в Америка и аз го привнесах в моето творчество. Си малко сладичко мъжленце, какъв искаш да станеш? Майкенче, да сменяш разни шарени парцалки, да те щракат с големи фотоапарати, как мачкаш малки мацки с близалки, по реклами да те снимат с кавинко енгащенца и лелечките да ти пляскат. Вау, какво хубаво допенце! И ще мрънкаш, предлагат ми 1000 и жени и мъже, не знам какво да правя. А после съм била кучка, защото не се е връзала на такива лайна. Живея по мои правила и още вярвам в любовта. А после съм била кучка. А после съм била кучка. Американски стил, по-българен, с наши проблеми, които тук е от нашия живот. И разбира се, веднага почнах, нали, или да те плюят, или да те обичат, нали, двете крайности. Нормално, мисля. Не, защото когато си в поп-музиката, там си така едно прилично поведение, винаги като словесно в творчеството си, нали, се пеят за такива хубави неща, за луни, знаеш, тогава много популярно за луни се пееше, за такива неща, като поезия, така се изливат красиво нещата, но те не засягат така директно някакви проблеми в обществото. Проблеми между момчетата и момичетата, нали, между мъжете и жените, неща, които ни вълнуват нас реално.
Така е. Да, в поп-музиката това го нямаш. Добре, като си направила такъв албум Барби кучка, ти кучка ли си в живота? Под кучка аз лично внасям, че това е една жена, която независима жена, която си казва мнението и която не е държанка на някой. Защото когато си държанка, ти си добро момиче. Тоест ти си кучка? Ами да, за мен кучките са жени, които имат собствено мнение и си го казват, а не защото видиш ли господин еди кой си, защото ми се случва, съм в компания на някакви господа и когато с този господин, няма да му кажа, защото той е популярна личност, така в обществото. Да, изведнъж започнахме да спориме за политически теми и той видя в мое лице, че аз не съм на неговото мнение за политиката и че аз имам собствено мнение. Той в един момент, ма как може? И някой му каза, някой дойде и ми каза, ма не, ти си трай, мълчи си, не дей, нали, защо да не си кажеш мнение? Не, защото при тях жените трябва да си мълчат и да се усмихват. Няма как да стане. Аз имам мнение, да, в политиката, в икономиката, в бизнеса, да, имам си мнение, ще си го казвам. Независимо, че някой, нека да поставя, нека да спориме, защо те не искат да спорят с жени. Защото си мислят, че жените само за красота и че той като, примерно, има пари, може тя да е само един красив така аксесуар на масата му. Няма как да стане. Ти не се виждаш като жена в златна клетка? Ами не съм била до сега никога жена в златна клетка и не съм и се стремяла към това нещо и за това се казва албум ми Барби Бич. Много добре, значи описвате. Да, защото хем може да изглеждаш мисъл както искаш, може да изглеждаш мацка, но не такава мацка, която да седи само за красота, а мацка, която в случая мъжете наричат кучка. Защо наричат? И много често знаеш, когато мъжете не са доволни, тя е луда, тя почва да я оплюват. Защото той изневерява и затова тя е луда. Мани ги, те жени, те са луди, защото ти фаща с пътиите, нали? Къде ходиш, какво правиш? Айде, моля ти се. Много добре го казваш, между другото. С политик би ли била? Да, бих била. Зависи от коя партия, естествено. Имаш предпочитание за партия? Разбира се. Това е верно, жена с мнение. Според мен в днешно време, особено след определена възраст, която е някъде 22 години, мисля, че след 22 години хората вече трябва определено да почнат да се интересуват от политика, защото това е младото поколение, което вече става голямо, почва да взима живота в свои ръце и то да определя бъдещето на тази страна и тази държава, в която живеем всички заедно. Затова трябва повече да се интересуват младите хора, а не да с лека ръка, не, аз не ме интересуваме, какво те интересува, брат? Смисъл, какво? Дрежките те интересуват, парцалките, да си купиш нови маратонки, да си купиш нови iPhone, смисъл, или да си хванеш някое гадже, what the fuck, смисъл, а държавата, това, в което живеем, това, което ни заобикаля, бита, това, че хората имат някакви проблеми, какви проблеми имат хората, структурата на обществото, всичко, тези неща трябва задължително, даже смисъл и в училище, мисля, че трябва да се изучава политология. Да не говорим, че сядам с мъж, примерно, който е на 35 години и някакви елементарни неща не знае, той не се интересува, ама как може да си мъж на 35 години, вече зряла възраст и да не се интересуваш грами, не гласува. Кой ще гласува? Само купените, тия дето ходят и по махалите там, циганските им раздават и само те гласуват. И в един момент държавата ни ще стане такава на малцинствата, защото малцинствата имах политически такива групировки, които ги облъчват, те да си гласуват за някой и само общо такъв контингент, те после ще решат да си направят примерно тяхна партия и в един момент ще се окажем, че българите нямаме никаква власт и вече малцинствата са взели тази власт в техни ръце. До там ще стигнем. По-добре ли се живеят жените кучки, като бяхме на тази тема от другите жени? По-свободно, да ти кажа. Това е свобода, която свободата е свързана с истината. И какво ти трябва да станеш голяма звезда в България? Явно не е само талант. Имаш една песен за мъркане, нали? Не такава беше. Ти мъркаш ли в на някои прегръдките сега? Не, сега не, да ти кажа. Аз лично съм на мнение, че има 3 вида любов. Първата любов е конструктивна, градивна, такава, която ти дава криле, такава, която те изпълва, когато и двамата давате.
а не взимате и когато не правите компромиси, нито ти, нито той. Ето такава любов аз търся и това е най-хубавата любов. Мисъл. Втория вид любов е деградивна, когато и деконструктивна, когато ти се раздаваш за някой и той е като консуматор във връзката и той повече иска от тебе, изисква и те комплексира по някакъв начин, че ти не си достатъчно добра или че ти трябва още да даваш и че ти трябва да се промениш. Това говори и за мъже и за жени, нали, в обратен различен ред. Просто за отсрещния човек, нали, говорим, че той има постоянно изисквания, постоянно сякаш ти трябва да се доказваш, ти правиш неща. За съжаление, доста мои връзки са протичали по този начин. Нали, сега като си тегля чертата, нали, защото докато си в отношенията малко трудно ги виждаш, но вече когато излезнеш от една връзка, разбираш истината какво е било. И така, а третия вид е токсичните отношения, които знаем често хората така попадат в някакъв, те са, бих казала, като капан. Там ти хем човека по някакъв начин ти дава нещо, но и ти взима нещо. И ти си в един постоянен кръговрат на отношения, които обаче ти усещаш, че този човек не е за теб. И си казал, той не е за мен, но аз имам нужда от него. И това стремление постоянно към него и всъщност той ти взима и ти дава едно време, това е най-гадното и затова най-дълго можеш да се отървеш. Самозаблуда. Най-дълго можеш да излезеш от такива отношения. Най-бавно и най-мъчително се случва. Да, така че пожелавам, разбира се, за първите отношения, но те са най-рядко срещани и разбира се, когато са осъзнати. За мен лично, нали, не е хубаво да се правят компромиси в една връзка. Аз съм правила много компромиси и съм излизали през носа обикновено. Кой е най-големият компромис, който си правила? Ами, най-често правя компромиса, че айде, той е добро момче, си казвам. Нали, защото виждам го скромен, нали, не е някакъв нещо да се прави на газар, защото те понякога, които парадират такова, те са, виждаш ги, че са някакви хитри, че имат някакви такива, че може да си прави отделно от тебе някакви други отношения, други така, нали, виждаш го, че си хитрец човека и, нали, не рискуваш. Но когато някой така дойде, открит, такъв, гледаш го с едни сини очи, примерно, като твоите сини очи, подлъгваш се, нали, че може би това е добър човек, но знаеш, че този човек, примерно, не е за мен. Казвам си, този човек не е много мой тип, обаче, защото е добричък, ще тръгна с него. Да. Да, ето това е, значи, уловката, да, която винаги ми изигра лоша сега, защото се оказва, че не всичко е така, както изглежда, определено. Добре, пред тебе как ги задържаш тия мъже? Ти си толкова секси, ходиш по заведения, виждала съм те, танцуваш, освен всичко останало, което правиш. Те не умират ли от ревност тия хора? Аз направо не знам. Ами, не, да ти кажа, имала съм една само връзка с много ревност, която беше абсолютно изчерпваща от към всички. Явно това беше така като урок, нали, взимаш си го, адски, обсебващ и такъв направо. Не ми даваше така, примерно, да погледна друг мъж. Мисля, влизаме в дискотека и аз примерно се оглеждам и той ми гледа погледа. И гледа къде... него ли гледаш? Вика, него, айде отивай си при него. Значи беше нещо страшно, да. Включително и примерно с колата ме кара и виждаме някакви работници на пътя, които са съблекли голи до кръста. И аз ги поглеждам, защото нормално те са на пътя, колата върви напред, поглеждам работниците. Тях ли гледаш? Ау! Не знам си какво си ти, мръсница такава, примерно, разбираш и направо. А парите важни ли са, когато си избираш партньора? Ами, по принцип не са били на преден план в моя живот никога. Както ти споменах, гледала съм да е добро момче, а повечето добри момчета са някакви такива скромнички, нали? Аз си мисля, ето той като е скромен, нали, няма много пари да ходи тайно по хотели, по ваканции някъде. Отивам на конференция, някъде заминавам, такъв да кажа, примерно, и да отида с някаква любовница. Така че съм си ги подбирала такива скромнички, но
Важни са парите от гледна точка да има някаква добра работа, която да му носи някакви доходи. Просто да не е безделник, нали, мъжа, а да е просто да се изучил, да има добро образование, което следствие да му е осигурило добра работа с добър доход. Доход, който да може да издържа една жена в някакви периоди, когато на нея е тежко или когато тя е, примерно, затруднена да работи, като, примерно, когато чака дете. Когато чака дете, една жена е хубаво да има спокойствие, нали, не да ходи по дискотеките, да пее или да прави шоута, естествено, а да може да си позволи да седи вкъщи, да е спокойна, за да му роди детето. Не те ли хока майка ти сега? Защо тук не си се оженила още? Защо това не се е случило? Защо това не се е случило? Ами, по-скоро баща ми, нали, такъв по-така... Притеснен. Да, но в край на краща това не е нещо, което можеш да отидеш в магазина и да си го купиш, нали. Това е... Божия промисъл, в смисъл, когато Господ го реши, ако го реши, той ти дава правилен човек, нали, защото аз съм имала възможности до сега, имала съм предложение да се омъжа, но просто хората, според мен, не са били правилните хора, пък аз не искам да се окаже ситуацията, която се оказва, за съжаление, почти всяка втора жена, нали, разведена с дете. Секса на кое място е важен? Ами, секса е важен, но не е най-важен, защото когато е най-важен, ще ти е най-важен 3-4 дена и после вече ще ти писне и ще искаш нещо друго. Ще искаш да си говориш с този човек, ще искаш някаква комуникация, да си прекарвате или да се разбирате, нали, по някакъв ваш хармоничен начин да взаимодействате. Затова то е от значение вече, когато другите неща ги има на лице, когато има едно разбирателство, едно приятелство и симбиоза между двама човека. Се запали по фитнеса, започна с фитнес. Доста така награди имаш, доколкото знам. В фитнеса, да, те са години наред, там общо взето са 3 световни титли, като преди тях съм била няколко пъти на 3-то място, включително и на Мис Олимпия в Америка, в Сан-Франциско, когато станах пак 3-та на световно. Това не е малко. Първа стана Австралия, втора Канада, 3-та България. Тук имаш един клип, така ми попаднах на него скоро, за някакви пържоли, да чукаш пържоли. Да, значи право. Сега ще ти кажа откъде ми дойде идеята. От едни мои приятели от файтърските среди, които се чувахме с тях и аз викам какво правите и те викат, тук сме, голи до кръста и в кухнята и чукаме пържоли. Викам, вау, колко секси, викам, мъже голи до кръста, чукат пържоли, край, викам, трябва да направя песен за това нещо. Немец на хлува е мой. Чукаме пържоли, чукаме пържоли, чукаме пържоли и ги хапеме, късаме. Чукаме пържоли, чукаме пържоли, чукаме пържоли и ги хапеме, късаме. Чукаме пържоли, чукаме пържоли, чукаме пържоли и ги хапеме, късаме. Чукаме пържоли, чукаме пържоли, чукаме пържоли и ги хапеме, късаме. Жертва ли се чувстваш? Лако му ме иска. Нервно хапеш пръсти, моите облизва. Вратата ли се криеш? Стената ме притиска. Виждам, че си гладен. Анджешко ли ти се иска? Печено ли ще ядеш? И срок ще го подадеш? Трябва ли ти нож? Или със зъби ще гризеш? Всичкото за теб ли? Или на приятел ще дадеш? Горещо май го предпочиташ. Яш ми, бе младеж. Чукаме пържоли, чукаме пържоли. Добре. Кучка или мило момиче? Кучка. Гола или облечена? Облечена. Пържолки или рибка? Пържолки. Бизнесмен или бед гай? Бизнесмен. Самотен остров? Бед гай съм била. Вече с бед гай съм била. Самотен остров или лудница? Аз, лудница. Май го самотния остров, ще изкукам там. Руснак или българин? Руснак. Богат чичко или любов? Или? Или любов? Любов, естествено. Блондинка или брюнетка? Блондинка. Слава Богу.